Bate, bate. Kako sta? Ej! Hvata! Ta sa pleme tu. U čačua. Tak, hvata. Daš mi stane na ver. A to, a ta smeška da je tu. A? To vidjači imam ogin. Majko, ti se ga. Kako šta te spoli, ti ne znaješ. Topli si ve. A da sam njakva glupačka. Sada ще ти направя харакири. Отгоре. Бяла от смърт. Май умря, война. Set snares in the clearing. They must have planned for us to pursue. Мри война. Повишаваме боди каунта, между другото. Яко убийство за Лара. Бързо, бързо, Лара, скри се. Там видях още един. Са двама. А, ето го другия. О, още двама там. Чакай, аз имам... Ай, няма пищакля, бе. Тъп. It'll blow the timetable. Constantine's not gonna like this, but it's better than getting picked off in the dark. Една стрела в главата, дали ще го мъртви? Ай, те са още... Оле-ле, те са бая. Добре, ще изчакам, аз съм тактик. Ето, примерно, сега то ще... загине. Като нищо. Там има някакъв генератор, двама, и там един трима. Майко. Охо! Че се една стрела ли умира, да бе? Турчо се дурчо, ще ти се обадя след мъничко. Това ще гръмне ли? Това ще гръмне. Ой, там има още един.
Pak, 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 pak. Dvama se. I tuka mu prava zadušava štršvane. Majko. Umri hojna. Така, какво правим? Отивам към шиваната пещера. Най-сетне. Добре. Лара, малко по-съсредоточен, ако обичаш. Пагу. Не мога да транслитнеш. Голата ти е монголен. Така. М беше за Poisonous Arrows, нали? Това ще видим. Шива ни имаме чок. 17 поредни седмици. Ти си голям, Ростиславе. Си е много голям. Тъпта мечка. А не мога ли да се кача е там? Defeat the bear. О, не се бях сетил. Сега ще ми изхъбили поиза на Сарос. Мац! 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 Пш, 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 пш. Как да дрона, бе, братче? Ми добре. Бегачка! Ем! Ем! Ем, натискам! Майка му, прасе! Натискам, ем, бе! Изям. Ша ями димен чок. Браво на момичета. Две стрели в главата. Повизена с такива. Ай, ти какво направи? Ти си разкости цялата. Направи една пържоля. Плюс една мечка. Добре. Ага. Чакай да побера малко неща. Защото като гледам, охо. Не е като другите. Като другия, такова. Tomb Raider има доста по-малко работи. То тук в пустошта как да няма да има. Мац! Пш, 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 пш. Hot M Mouse. Е. Нямам трова. А, Middle Mouse, бе. Много съм прост. Фу. Добре. M Mouse. Идиото! Да, и тук е случайно оставен един свитък. Мечката чела на щеска. Добре. Разбрах. Шивета кофа. Семи ауто пистол парт. Добре. Добре. Намерих си част. Ей, сега са вълците. Ай, брат, стига си, бе. Колко стрелявам? Бау! Пищира. Нещо? О, това се кача горе. Аз мислях да сляза долу. Амай. Да.
Da. Pomirisva na vlci. Pomirisva na vlci. Čaj, no sam pojma. Svitak. Bajeve. Ništa drugo ne kazvam. Ah ti. Kak mi spomena. A možeš li biš kak pišće kato žena, sva što sam podgotven. Maaaac, pš pš pš. Mamka mu. Shit, that's gonna be cold. I... Banani. Kak, njama da je god. Strela. Ajde, brrrr. Ohohohoho. Studeno i... Kada se tepite vlci? Ne razbrah. Ah, lager. Prekrasno. Tu skill points. Ajde, not ko, not ko, not ko. Hunter. Survivor. Gotov sam. Upgrade. Imam upgrade. Imam. Dobre. Perfektno. E, stigneš i do tam. E. Mac! Pš, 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 pš. Ну что? A Byzantine war galley. How the hell did it get down here? Короб. Короб, а майка. Вам че как солдат такая? Интересно. И та игра съм играл? И не, не помня. Може би просто имам загуба на памет. Хубав път ми е положен. Не искам, бе. Искам тъпата ти челлендж тум да играя. Аз играя тук за респекта на аудиторията. Да въртна играта за 4 минути. Много яка история има. Има. Шибай! Чега, не казва така. Мац! Пш, пш, пш. Къде са вълчаците? Шивай! Мац! Пш, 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 пш. О! Кеш мъни. Пак вода. Мамка му. Вземи огин. А, огин не е огин. Просто ще ми е студено. Я искам така да скачам. Е, кой не иска. И тук няма нищо за нас. Много, сухо, сухо. Нищо няма. Па да не би да е земи огин. Какво ще стане? Е! Шшш! Ние сме Аверки. Аверки сме. Аз съм Лара. Пляс главата! А, не? Стейн алайв. How long have they been here? 4 месеца. А. Most. Дни. The invaders took many of my people prisoner. Ще ги събудим. You should leave this place before it's... Не си казала. Ей! Има място само за една бойна мацка в тази игра.
If I see you again, I'll put an arrow in your throat. Michael! You and I are on the same side. Enough and no, bitch. I hope I can enough and no. The bitch. What's going on down there? Sad she исчез now. Нещо интересно за нас няма. Така, там има едно дърво. Hold left mouse. Фу съм. Камион ме бусна. Багера ме гази. Една лека. О, шит. Не. Предизвикателства не играя. Играя стори мода. Не искам адишно. О, чувам вълчаците. Но това е драма! Constantine is on his way down from the prison. We need to get this mess in order before he arrives. Hey! Hey! Catch me! Така... Never seen anything like that. Crazy son of a bitch. Rushing three armed men with an axe? I don't know how they managed to take one of them alive. Who the hell are these people? I'm gonna check it out. Be right back. Roger that. Mira, said no. Something's up. Minus two. Чакай, събирам. Събирам, че не се знае, знае ли са. Къде сте, вълчаци? Чувате ли ги? Ицко, къде е? Оф, не знам, що имате представя, че ние винаги сега сме двамата постоянно заедно. И цака си от тях и си прави. Майка ти прасе. Каквото си иска. Те много бе. Там има паметник на Ленин. Примерно. Разбрах. Добре. Чакаме то да дойде пак. И ще го вземем. А защо нямам пистолет с инфинити патрони? Щеш да е твърде лесно, нали? И аз така мисля. Ела де? You die in shit? Yes? Да ме хмреш война? Там има... Крафтвай. Крафтвай. Как ти вара?
Por cá, calar. Ah! Cadê a Itaca? É, malu. Tu custou a ideia. Como está? Cá, cá, calar, né? Cá, que tilar de ver. От къде е едно, това беше две. О. Ти си като Междузвездни войни и караш на обратно. Да, защото съм обратен. Ха-ха, смешно. Ма ти си един комиго, е. Ти си един комици. И ще играеш? Не. Не. Ще гледаш. Не, гледаш това, ей. Ето, аз ви казах, че е статио на Ленин това. Ей, шибана. Какво става с камерата, бе? О, тук ще има запиштак неща. Нещо става с шибаната камера. Две от две? Добре, две от четири. Иска да кажа. Шибай тази стълба. Тук е доста лесно с стрелите. На другата Лара трябваха 3-4 стрели, едната в главата, за да стане нещо. Честно казано, може би така е по-правилно. Ох! Чупих се. Чупих си главата. Заповядай. Пречели. Мамка му. Ройлери. А, моите ройлери. Тях ли си дошъл? Не, ти от ли си, бе? Аз не мога да карам. И що имаш ройлери? За да се науча. Имаш бройлери? Имам, да. Павка, аз минах тази част. Голям си. Лъже. Ей, бати. Е така в метна. Цигански шамар. Да. Живота ми с тепе, като цигански шамар. Оп. Нещо каза чик-чик. Милес Моралес. Ей. Пече. Дали е умрял? Дали... Не. Да, Майлс Моралес. Много, много приятел. О, батю! Е сега. Аз предпочитам с... Мишката убия. Как ще си паза патрона? Ще си хъба патрона? Еми, тя е опасна. Кого да убиеш? Умрелите или... Не мога да убия нещо. Ти Анджелина Джоли ли си? Не, мога да убия, ама... Лара Крофт. А, друга Лара Крофт. О, тишо. Що ти това? Със... Ей, ти като на CS-а ги целиш. Ами, аз това не мога да играя CS. Със лъка, един изстрел. С патрони, 4. Еми, защото лъка прониква, пък патроните са хълъсни. Да. Точно. То умре ли, аз вижда? То май трябва го свобода, кажи бе. Бори с него. Ма ти го цели него един път. Ша? Ма няма, не го оцелих. А, това брада има. Той от брадатите. Отбора на брадатите. О, но. О, но. Missing gear. О, но, но, но. Е, защо missing gear? Ми ще мина от тука. Коста и цак. Коста и цак. Веско и цак. Ето ми тук ще ми е гира. Усещам. Има калашник. Ти имаш калашник. Имам вече калашник. Нямам, бе. Ми, а, бе. Ама ще заимам. Е, представяш си. Ох. Ай, ступидо, yes? Е, виж, ти имат калашник. Сега ще ги вземеш калашник. Минах 70 човека да ги убивам стелт с оръжие и не взех нито на оръжие. Що? Не ми дава. Бай си тъп. Много е тъп. Това ми е... Джеси Пинкман, де. Това ми е врага. Това е коцата. Коцата как? Ето това, Солджер. Афоршен. Сега ги целуваме. Да, са ги йове. Тук внимавай, Павка. Глей, как... Стига ми спойма, бе, тихо мине. Каза ми, че има вълци, има и влъга. Трябва на него да му пееш. Жив съм. Защото знам. Ще му избуде очите. Да. Ето другия не може да се съпротивлява. Защото не е видял Лара. Ето не може да се съпротивлява другия. Може да го путне ръцете. Не. Не може. Това е игра. Бах ти гадна. Ти си бах ти гадна. Избода ли му очите?
Сигурно. И няма да скипвам. И 43 гласа за Майлс Моралес. Гледам. Какво правиш? Колко? 43. Да. 37%. Много скъпо това Майлс Моралес, да е. Майлс Моралес. Awaits. Знаеш какво awaits? Сега ще ти не правя глави. Хедшути. Константин. Дали става микрофония с това да се чува тук? И тук. Как? Може би малко. Али да би. Не мога да дойде по-насам. Е! 2, 4, 6 човека ли? Това ли ви? Направо да им да изкачам, а? Те не могат да усетят. Я пръдни. Е! Слъх ли си ги убиваш? Е, не слъх. Виж так. Защо? О, е. Мога ги биеш гръб. Оу! Оу! Пау! Пау! Оу! Вземи то, коршун! Оу! Една жена ги уби всичките. Смешка. Чо си хвиш патраните? Не може да го убиеш с мръд? Не искам, искам да страда. Учите ми помощ. Ракия, що не взе ракията? Оу! Още ли има? Имаш и ракия. Хилвам си с В. Ето ще го убия. Не. Е, няма не. Това нали ще апгрейдна. Апгрейдна ме. Това с очите. И с очите ми да го избавя от мъките. Ма какви са те лайнапа, бе? Лут. Но само патрони взимаш, бах ти тъп. Ей, някакъв гир. Е, да, но ако има калашник. Да. Затова е тъпо. Да, ако поне нямаха, взими ракията. Тя ракията не се пие. А какво се прави? Замеряш, фърляш бутилки да ги разсееш. Дайте. Чакай, аз ще проверя. И ти убиваш другия. Точно така. О, но. О, патрондаш. Аз съм двойниците, какво ще направиш по въпрос? Ще взема лампата. И ще я метна по тачкия. И тя ще гръмне. Да, може би това се поместя. Гръмнали. О, сега тук ще ги причаквам. Гледай сега. Причукваш. Не, ще ги чакам. Поинк, поинк. Майк ти че се тресе. Ой! Май трябва да изляза от този завода. Слиди, Ларо. Ти си всичи, който да. Поинк. Оу. Жив съм. Докато знам къде си ти. Тук. Тук има някой. Да. Но кой е това триъгълниче? Ми видя, мама не ме видя. И той сега ще забрави. Играчи, армии, кучета, зайци, пътпъдъци. Я го хвани и му кажи, ей, сняг, къде трябва да отида? Иди си в снега. Е, тук през дупка. Няма дупка. Отдясно имаше дупка. Ти не си дупка. Ето е дупка. Няма дупка. Е, тази дупка. О, ти си един геймър, бе. Аз съм един дупко търсач. Откривач. Да. Дупко покровител. Аз съм покровителя на всички дупки. Йо-хо. Играчи, арми. Бей, от тоя кръса съм атеист. Ей, ти имаш такова по главата. Сняг. Пърхот. Не мога ли удариш с това, дето отваряш врати? Не. Бах ти тъп. Не свети в червено. О, мая, 43 патрон даже. Аз ще ги заколя. Чакай да се върнем това да го видя. Дали е дошъл да го тупна. А, тук имам камп, бе, братче. Кво има? Камп. Колко ти има камп? А, той ми метна бомба. А, той те чак. Това е хубаво го убия. А той е тъп такъв, не мога да прескочи, те гледа. А, виж как ти мета бомба. Бай. Той е само бомби мета, той е като на Nintendo игрите. Це е едно и също прави. Да, смешка. Добре. Това храсче. Това го ям за сила. Оооо. Да, птици ли ядеш за сила? Бей те пропаганди сует. Не, ям някакви билки. Билки. Защото знам къде си. А, научавам така езика, като чета такива работи. Оооо. Вече мога да транслейтвам. Гледаш три паметника и... И вече знаеш руски.
Ооо, готов съм да апгрейдвам. Two skill points, майко. Константин is here. И сега не го люби Константин? Не, Константин избега. Аз апгрейдвам на поразия. Едно такова, едно такова. Поделите стрима и го лайкайте. Ето виж Тишо как знае. Weapons, ето сега ще апгрейдна weapon-а. Weapons. Чакай, ако апгрейдва едното, другото апгрейдва ли си? Здравейте, тигри. Ето, загубих. Значи трябва да си такова. Здравейте, тигри. Може би мислите ми да убия заек. Всички. Тук на купона. Гар. Ти се носи на бала. Аз съм много тъп. Как можа да видиш дупката, дето никой няма вижда, па стълбата не виде? Еми как? Така. Хеликоптер. Агитирам яко, а така. Синия агитатор. Пи, майко. Сега ще излезе някой и ще го думна сигурно. Сега ще се порежеш, обреш. И те не чуват. А, как умрях? А, какво е тази? Какво е тоа? Тоа ми е Авер. Авер е ти гърбът. Неща ми си от тебе, смешка. Чай се грея. И ти как го отряза? Той човекът те спаси. Е, бъде си да си гледа работа. Ой, Цулпавка, о, как сте чат и вие? О, как сте чат? Работим. Патрондаш, дай му. Кво има тука? О, играчи, кво стало е? Оп, чай да науча някакъв език. Ето, почти научих руски, братче. Плюс 15. И сложи ли я? Той е сръна обратно. Неща да правим си, шефе. Извинявай, ще те пренебрегна, ама... Russian. Совет. Това ще пренебрегнеш. Дружина, сега ще продадеш. Сега продам на Слави Трифнов. Още една пружина. Сега ще направиш пистолет. Да. Защото две пружини правят пистолет. Две пружини, две скраб, три метал и ко беше? И две къси цели. Да. Тук ще има ли такива келеши? Келеш, навълне жега. Тук имаше птица. Optional tool nearby. Тай е студено, защо не облечеш? Да мръзне. Ой? Ооо, тук ще имам нещо. И то за клю. И сладка няма да стане, сигурно. И с това няма да стане. Аз с катинар. Не, тук има близка... А? Ехо, ще има. РП? Ли? Ще има РП. Ти кога ще играеш РП? Никога. Може ли вземеш брадва? Ти имаше брадва. Къде е видя? Не можеш шината брадва. Добре. Брадвето. Еми, навлизам стабилно. Навлизай. Тежките схеми. Ти навлизаш тежките схеми? Да. Си един схема, джия. Communication repeaters. Айде бе, варе бе. При малко ходих по вода. Ти си Исус Крофт. Jesus Крофт, Monkey Balls. Ме то няма никой тука, бе. А те умрели, ма? Бе, да бе, умрели. И че къде са? Ми, виж, че има триъгълник там. Ром. Бе, Рената Рашон. Чакай, на къде трябва ти да? На там. На обратно, добре, чакай, тук кой има. SSSSR. Скраб. Ооо, тук си има някой мечок. Нямам време за такива неща. Мечок ли има? Има, да. Има патрони. Ще вземем всичко, бе. И как преди малко нямах? Време за проблеми, а сега... О, няма време за проблеми. Ело, тук може би ще ми е четвърта част пистолета. Ооо. Ооо! Някакъв бол, шилан лък. Бал, бол. Кво има горе? Може има скраб. Тази стълба не работи. Как? Тя е само картинка. Бах ти тъпта разтълба. Какво ръмжи бе? Някакъв глиган ли ръмжи? А така преслабе. Какъв глиган? Ми чух. Това съм аз. Бах ти тъпто. Wishmaker. А, това дърво как седи така, бе? Той... арт инсталация. Ооо!
Храсти. Вземи де. Аз съм Амидамаро. Амидамаро ми беше вчера отрицателния герой. Аре, бе, не е това храстка. Лара. Как ти Лара, братче? Куза. Еленко. Еленко. И днес си на вълна Tomb Raider. Аз му викам Tomb Raider. Никакви пещери не ме интересуват. О, виж какъв си катерачка. Е, сега ще видиш какъв съм катерачка. Ехе. Да, по камъка ли? Това е лед. Е, това е камък. Камик. Навън е жега, ти си камък. Но мен ще питат, че апгрейдна. Мечка не е страх. Лъка ще е апгрейдна, защото... Кво ще му направиш? Аз ще си направя чисто нов пистолет след малко. Аз съм Лара Крофт. А! Мен не мога от пищаци. Аз ги стрелям и аз. Добре. Аз ти помагам. Мерси. Чакай, тук няма какво да стреляш. Ще падна. Помогне. Благодаря. Защо не мога да скоча на там? Що да не можеш? По стената не може да скатериш? Не, защо не мога да скоча на там, защото ще падне моста сигурно. И ще трябва да се върна от началото. Кой ти каза, че не мога да скочиш? Виж, виж накъде ми дава пътя. Oh. Май, ще рискувам за България. Провали цяла България. Шивания риск. Не може ли? Може. О, я виж каква си катерачка. О, и тук наляво или нагоре? Не, нагоре, ама да, там нещо не натиснах аз сигурно. Навън е катерачката. Навън е катерачката. А ти си... Ба, шивания револ, бе. Дракон ли има там? Да. О. Ей, що не взе ядене? Не ми трябва. Тя що еде ли ста? Та веган ли? Е, о! О, ти си голяма скачачка. Чай да науча руски. Айде. Я, говори, говори. Сега ще научиш целия руски. Да? Буквално ще? Язък. Там горе има мъж. Мъж? Опа, ще го гърба. Ликен шере. Нещо не виждам. Къде ти е? О, те са двама. Ма те са добри. А, три има. Лоши са. Опа, тук не мога да скача. А, аз съм. Сложих си на телефона ми за ни песента Павел Колев и цака лъжа. Няма лъжа, няма лъжа. Май цака ще гърми павката с това оръжие. Ме направо не влизам. Не може ли двамата ги убиеш с един патрон? Оу, оу. А! Тъпа ми е мишката. Мишката ти е виновна. Обща ли си с Logitech? Защото е вкъщи. Седи и събира прах. Хо-хо. Нищо не я взема. Защото съм такъв. Опак. Мишката. Един какво? Пат. Е? Супли и шак. Хак мога с хак. Да, мога да пърчесвам някакво. Мешка. Уби. Холд. Нямам нещо. Много яка песен. Тук нямам нищо. Перфектно. Опа! Нямам. Кво нямаш? Пари сигурно. Добре. Той продава пищаци. Той продава, да. Викай, че ще ти дам, аз викам не. Да нямаш пари? Нямам, ако имах ще взема. То падна в огъня и не се запали. Падни в огън! Защото е студен. Презарежда от време на време. Няма, то няма презареждане. Има? Не, аз да презареждам. Аз ми че на мен го бъде. Така, ми май нагоре ще да е. Иначе на игрите, като съм изхъбил един патрон, винаги презарежда. И аз така, на тези винаги. Те си 29 и аз презареждам. Ми не се знае, може. Ето слушам, че разгрявам. Айде. Пропаганда. О, 25. О, вече си втори левел. Да. Я, язък. Язък. Как се казва язък? Така. Язък. Как, руски как. Язък. Е, язък. Глянка, паднах. Ла.
Лон Джонсън. Виж каква е малумна. Ето как остане се ядосвам. Не ще я влезе вътре. Макс. Е, влезе вътре и е студена, пък навънка е топло. Да. Виж. А? Печо ли дойде? Печо. Сашка, какво правите? Да. Добре бе, как да спана с шиваната стълба, братче? С две ръце. Две ръце разплакани. Какво правиш? Стримваме. Да бе, знам, няма да посвим. Кой е това? Е, Петката. Добре. Е, Петката. Е, какво да му кажа? Не сте да му кажа. После ще говорим. Сега сме на живо по телевизията. Ох, изтръпна ми газът. Поздрави от най-цако, от Ицако, т.е. мен е. Е, мерси, Ицако. Не. Да. Да. Няма. Аз купих. А, бахта? Кога? Айде, защото не гледахме и ами, той ми дой! Бягай се от тук. Бягай, върли го. Върли го нещо. Ама то не, това е трябва. Кабелите, бе. Ей, сега ще спре стрима и заради него ще спря. Гледай кафе. Кафе. Глупак. То така е трябвало да стане. Е, не, но ли? Не, аз мисля, че нисам. Ана. Ана Монтана. Но това, що си намали лиците? Нямаше ли по-големи? Имаше... Но бяха тригани. Не, имаше тая Анджелина. Е, тя още има. Така да е. Не, няма. Ама две и... Няма. Коя година? Няма. Няма, че аз си направи масектоми. Масектоми. Да, ама на циците. Масектомия, той да. Е пташец. Не, не, масектомия. А, цицектомия. Цицектомия си направи и си премахме голяма част от циците. Що? Колко магасар имаш бе вкъщи? Колко магасар? Магасар. Пет. Шест. Just hold on. Yeah. Аз съм Лара Крофт и съм Олигов. Фрейн. Some way, somehow, I'm gonna make it right, I'm gonna round. Ти гледа актрисите как играят? Да, много интересно ми беше. Коцето. Коцето е това. Калки. Така да е, този, певец. Коцето, коцко. Мали! Сега ще души. Нема, не ще души пред мен и аз ще кажа, ти ще бъдеш мой враг до края на играта. Коце. Не я пипай. А това ми е някаква верка ли? Що ще убива? Що не я... Не убива. Бах ти гадното копеле. Адамовата ябълка ще ни стане лошо на нея. Да. Къде е дивайн източника? И виж как не го дава, защото е график контент. А, да. Другото имаше 16 предупреждения, че е R-rated. Е, умря я. А, не я умря. Тя е предателка! Майко! Що ни има души, бе? Ай, виж, ти си с тях. Това майка ми ли е? Майки! Де е, бе? Юка! О! О, виж циците. Това е Къци Вапцаров. Това е Коц. Кой дойде? Да. Коци Вапцаров. Днес чуем ли нова песен? Да! Браво, бе! Правачите си на Къци. Аз съм Къци. За Джеси и Еленко ли? И за Диноди? Джеси и едно момиче. Ооо! Ама не е моето момиче. Да, е на Еленко. Да. Е, о, къде знаеш? Е, всичко знам. Е, бас. I've seen how Trinity operates. Няма да скипвам. Издада, но... Red Dead Redemption мина. Ооо! Ма и той е скъп, трябва да си го купа. За PlayStation май имаш по-ефтин. Трябва да видиш. И мога да питаш някой да ти я даде. Та има две различни очи. Знаеш кой има? Тония има. Тони от Блок. Тони Блок. Тони Блок. Аз съм Тони Смарт. Аз Тони Блок. Той вече не е Блок. Той вече е бивш Блок. Да. И е Смарт още. Да. Добре. Виж, не разбрахме. Да. Е важното е, че вече и тя ще умре. Няма да умре. О, как си изплю! О, как е изрита!
Тя това чакаше. No. No, yeah. Е, това е тъпата жена. Сега ако я бяха убили, да, тя край на играта, превъртява съм и е готова. Да. Тъпата жена, но, но ти е. О, има мой човек. Ой, цак, Пав, какво става? Ще има ли днес ръпа? Ще има. Май няма да има, казва. Ама аз вече чета, ще има. Им ще има по-късно. Късно. Ах, кой прави? Защо? Защо? Аз ще я турнем решетките. И ще... ще са садисти. Не искат да свърша просто така. Положението с шута беше... This is Sparta. Положението. Беше. Беше, беше. Още 15 минути от този стрем. Стрим. Стран. Стрим. О, как съм блъснал, много си тъпа. Като кокошка. Махни тъпата. За какво се блъсна, само се нараниш. Чай те блъскам. Сега ще блъскам. А как се блъскаш? Аз не рад. О, че ма стрес. О, това е гаджет. Не, това е Родриго. Родриго педала. Е, да, е. Но аз ще има фиба. И тази фиба ще е достатъчно здрава. Това е Джейми Ланистър. Да, между другото прилича. А дали е той като актьор? Съмнявам се. Защото те много базират на истински актьори. Я да бя. Не, някой испанско звучи. Той е Родриго испанец. Не знам ли е Родриго? Как? Не знам. Не пише. А, ти си го измисли. Да. Да, значи кара с лофт. Да. Кара с лофт. А тя същата ли е от следващата игра? Да. О. И най-добри ми приятел е същия. Аз? Не. Джона. Джона Хил. И аз те ама викам. Виж го това, сега ще е най-бе. О, виж, кръкнатина. Охо, пипар. Пипе. Пайп. Ко пипа, бе? Добре, как мога да има в затвора пайп? Как мога да има парно? Тъпите затворници да се отопляват? Да. Шибай тази кирка. Да. Някой е шибал до сега. Тъпе, бах ти стената. То никой това не го чува. Три тухли. They'll have hurt that. Ай, близи. Аз на нея говоря. А. Защото ти вчера викаш тъпа Лара, тъпа кров. Оф, как ме изнерви по едно време. А. О. Как пък случайно стана там един лък? Да, на тинката. О, и въжето. Това е добре. Не, не. Това е едно... Така, крещи и по-силно те чуят. Да, всички. Точно. Не, ама намерих нещо хубаво. Ето, Ропе. Гледай сега. Това ще стане играта. Ще стреляме и ще разбием вратнята. Обеден съм. Или ще стреляме по него направо. Не. По-добре си го запази. О! Дърпай. Е, бах ти решетките. Толкова беше така и с ръце да ги беше дръпнала. Да. Няма. Сега ще се закачи лъка и не мога мине. О, 51 гласа. Но той е на 2 гласа. Ти какво искаш да играеш? Мас Моралес. Значи сега ще гласувам за Милес Моралес. Аз ако можех, аз бих си гласувал. I know the layout. Може да си гласуваш? Бих. Къде е, чакай. Айде вече релакс и преразпускай. След малко. Милес Моралес. 48 гласа ми още. Това от гласуване ли? Не знам. Или от саппорт? Не от саппорт. Не знам. Чува се време на този. 50 гласа. Вау, е. О, е, feel the vibe. Какво не продължава? Айде. Разпуска е приятно, ако има, не почерпахме. Анчарт исках, ама няма да се случи нещо. Хората гласуват. И так също. Добре, най-якото е ръпа. Си се вика, че новия Far Cry бил безумно як. Няма да повярвам колко як е. Безумно як е човек. Вече са 53 за Red Dead Redemption, 51 за Miles Morales. Али за Мигуре? Мартин Майлс Моралес. Глео. Бързо, че ще дойдат стражите и ходи. И ходи. How long were you in that cell?
16 години. Това може би брата на Константин. Елена. Не, фънки. Да, бах ти, виж какъв е кавалер, той е сега като тази мръзне. Мърша. Педерас. Рите го, шайте. Не ме интересува от History Lessons. Искам да отида е тука. И да отворя с... Не, само ми кажи, естествено, носа си. А, аз съм си намерил нещата. Ами да. 4 от 4. 3 от 4, майка му стара! Кажи ми майка му стара. Майка му стара. Не искам да гледам филми, братче. А, ти застана пред филм. Ти е студено, пък оня му е топло. Окей, леш. Окей, леш. Това ли е 4 от 4? Не. Това е голям кашон, някъде съм го пуснал. Саша, ще ги пукам с лъка, гледа. Пуснала. И няма ми стрели. Мога ли да крафна? О, ема аз мога крафна, бе. Нямаш изстрели. Или изстрели. Изстрели. Не мога да направя изстрели. Не притежавам дори изстрели. Мога да се качиш. Що се качиш? Самолелет. Но май тази мисика ще остане за утре. Тъй като гледам. Ти не може ли да сейфаш по средата? Може, една от F4 се сейфна. Така е? Да. Ето го кшона! Не е толкова кшон. Ако бия на хеликоптера шофьора... Ако беше цяк, щеш да я предаде на лошите за някакъв лев. Много ясно. Аз съм е той, сега ще предам. Съм сигурен. Ти си сигурна. Пръчки, за какво си? За крушуми. За... Оня, трябва ли го убиеш? Ето един изстрел. Видеш ли? И е стелт. Бах ти. Стелт. Стелт е, ама... Е, там има един. Ма те сега го виждат другите. А, затова ли е червен? Да. Кажи се. Мани. Ой, той горе има, бе, врач. Моля ли би с голи ръки? Не трябваш. Това ще видим. Оу! Охо! Еф! Е! Е ли трябва? Не трябва. Е, трябва. Тейка раут. Цяка си пази сентименталните неща. Хуи. Виж как няма търпение да говори. Абсурдно е това, ако стане. А! Само не ли стана? Да. Само нула ли останаха? Опа! Ти си кьора! Да. Не, още има. О, граната! Мегачка! Майка! Ти си точно към... Ма то нищо не ти стана, запалите дупето. Да. Мамка му. Дупето ти е горещо. Благодаря ти. Започнаха да ни се смеят. Мамка му. Мат! Чай да поубера малко нещата. Ти си един обирджия или една обирджия? Аз съм един Tomb Raider. Оооо. Демек обирджия. Така ли значи? Ми, нагробница. Това такова ли? Не, бе, да е, бе. Майка му. Ма е там вътре мога да има нещо интересно. Ще има. Ой, не, бутилки. Бутилки. Ой. Петю иска бутилки. Петю, какво ли не иска? Кой са? Бутилки. С алкохол. А, не, аз не пия. Епикъп. Патрон. Дари това стана... Вече имаш патрони. 34. Мамка му. Мамка му, Саша ми е гръмна. Добре. Ти стигна ли до мястото? Али ти търсиш неща? Малко се оборудвам. Гришо, виж. Гришо най-много спами. Гришо най-много коментари ми пише на мен. Другите не ми пишат. И Тишо. Гришо и Тишо.
Майка му, продължавам. Сигурно съм. А много плъхове, бе. Те как живеят този студ? Трудно. О, патрондаш. О, ла-ла-ла, майко. Така. А къде отиваме? Не сам. Ама аз тук бях. Мамка. И то там трябва да направиш нещо да цъкнеш на клавиатура. Сигурно. Да цъкнеш червения бутон. Айде, избухвай. Освободи всички. Добре, а он е мъжът стои. Джейкъб, яко космонар. Ей го, Тома, чака горе. Бах ти жената. Пръглито, да. Ти тук изби 15 човека, той седи и ходи. Седи и ходи, глупак. Да, седи и ходи, добре. Тъпия. Сидячи, ходячи. Яко космонар. И тук трябва да цъкнеш нещо. Няма такъв. Не трябваше да цъкнеш. Мамка му. Това беше хеличоптер. Ропе пост. Само не знам къде да го ап. Защо ми беше тук мамка му? Да се хваниш. Що се фана за... Артур. Аз помиш, че има стълби мамка му. А, ти беше джабейтнат. Моля се катериш така. А, не, не. Цамбур! Отваря тази врат, ня? Не можеш. Как? Как ще е кофти, бе? Как ще дишах от водата? Оооо. Ай, ступидо. А, това наше? О, той май ни предава. И той ли е предател? Бах ти! Всички са предатели в този свят. О! А, не те предава. Малко да го думна. Е, тук, що не убие котето? Да, какво направи? Айде! Край на играта. Ми да. От модератора не дей да спланиш, моля. Ми казвай на Заид Зухер. Саид Зухер. Саид Зухер. Това е модератор. Една 57. А ти ще стане точно това? Да. Не, сега го спирам и ще дам шанс да гласуват малко. Red Dead Redemption мина. Като не ти си играе Red Dead Redemption. Хората гласуват. Ти си президента, бе. На България? Да. Тя ще умре. Ти кам на двамата вляд да гласуват. От смърт. Е, така се прави. I'm fine. Да, да гласуват. Гласувайте за Miles Morales. Майк, ще е скулиш комп. То не е то. Да, ко? Да, ко? Имаше един перничанин с класически пернички смешки. Аз му викам 100% караш голф, той вика, не имам бърче, ми кара. Ще живееш. Значи то не е чак такъв егоист. Търси източника на живот за жена си. А, остигам, бе! Това е жената. Ми, държат се на ръце, сигурно. Мога да му е мъже? Може. Още един плот твист. Как, Авара, не пускаш ли анимации по канал 1? Пускаш ли, да. Е, че умираш и пушиш. Е, това е. Така сте. Ай, сега ще се любят жесток. Точно. Той е точно за това погледна. Кама пушиш да умираш, ма. Константин. Вместо да му кажат, Лара избяга, да. Каза ела в килите, да, да видиш, че е избягала. А тя сега седи и не мога да гръмне. Да, ама усещам, че тя ще умре. Тя, женката. О, то скалаша. Чакай, бе! Ти си това. Е, тук сега има цици. Погледнете от тази страна. Какво видя? Милион и едно желание беше. Верно, че беше милион и едно желание. Ех, е. Юши карамбол. Дай му. Айде в канализацията. О, 55 на 56. Гласувайте за Майлс Моралес. Павката иска да играе Майлс Моралес. Добре. Верно стана 15 секунди. Ами буквално, аз така играя. Е, виж, ти си 69, трябваше 69.